Есенни багри, аромати на тиква, канела, скара, фолклорна музика и много настроение съпътстваха 17-то издание на празника на тиквата в Севлиево. По традиция, 3 дни около Петков ден Севлиево отбелязва празника на града, както и организира есенен панаир, който тази година навърши един век. Производители на тикви и сладкари примамваха на щандове с различни специалитети от тиква. На панаира се предлагаха още дърворезба, ножове, иконопис, вино, мед, билки, цветя и ръчно изработени сувенири. От няколко години Димо Борисов отглежда сорт бяла кестенова тиква в землището на Софийското село Кобратово. Не е капризен, с нищо не го пръскаме почти. Тиквата иска слънце, като цяло иска слънчево време. Нали, планински райони не са много подходящи за тиква, полетата са по-подходящи. При нас ние започваме още от сега започваме подготовката за следващия сезон, защото от най-хубавите тикви запазваме семената и си ги прехвърляме за следващия сезон, разбира се. Ранното съдене също е доста важно, колкото по-рано се насъдят, толкова е по-добре, защото това ще е пролетната влага и самата тиква получава добър старт. В стопанството му, което е разположено върху 15 декара, е заета цялата фамилия на Димо Борисов. Тиквите засяват на пролет и ги прибират в края на септември. Част от продукцията пекат и приготвят сладкиши, които продават по фестивали и празници. Семейен бизнес. Ние ги отглеждаме заедно, после ги изпичаме. По принцип ние наша тиква не подслаждаме с нищо. Тя е естествено сладка. Без захар я печеме. Имахме преди малко и доста десерти. Едните бяха с плодове, другите бяха с орехи. Тази година Димо Борисов е събрал от масивите над 40 тона тикви, реализират основно продукцията в магазинната мрежа и по пазари в страната. Тиквите съдържат голямо количество плодова захар до 10%, затова и не се налага да бъдат подслаждани при приготвянето им за консумация. Хареса ли ви тази тиква на тия хора? Тиквата е хубава, масливата е по-хубава. Троянската. Добре, но те са е пекли без захар, лечили? Идеална е. Да, още по-добре. Че няма захар. Диетична, сладка, ни трябва захар въобще. Много е добра. Десетки жители на Севлиево и гости на празника се стичат пред щанда на Иван Христов с вкусни изкушения от тиква. Тук може да се намери дори крем-карамел от тиква. Тиквената баничка, която се прави с тиква орех и с листи кори, пече се. За тиквените деликатеси Иван Христов използва сортовете бяла тиква и цигулка. Той разказва как прави тиквеник по местна рецепта. Не се пържи тиквата. Тя се настъргва, изцежда се добре, защото става много водни, за да може да стане по този начин. Пече се, орехите се натрошават се орехите. Да, слагате ли канела? Да, разбира се, задължително. Производители на домашни сладка, мармалад, накалъпи и пестил от Габрово предлагат от своята продукция на празника. За празника на тиквата специално се подготвихме с мармалад от тиква. Той не е типичният ръчел, той е направен от пюре от тиква. Предварително я мелим, изваряваме дълго време, след това слагаме захар и така го предлагаме на гостите на празника. Предлагаме също мармалад от кайси. За първи път в България се предлага такъв мармалад от кайси и на калъп. Предлагаме също и традиционния шипков мармалад, който в десетилетието, нали, годините назад се е доказал като един от най-търсените мармалади. Също най-често продавания ябълков и твърд мармалад от сини сливи, който в миналото възрастните хора са лъгали, така да кажем, габровски специално децата си, че това е габровски шоколад. Хората купуват от домашните деликатеси с носталгия по старите вкусове. Производители, занаятчии и търговци са убедени, че подобни кулинарни празници възраждат традициите и създават настроение у хората. Цяла България е тук. Севлиево има известни личности. Лути Бачваров е тук, готви. Долу има голям панаир. Известни занаятчии, ножари от цяла България. Интересни неща има. Е добро нещо. Определено е хубаво. Хората си припомнят стари вкусове. Организаторите и тази година зарадваха жителите и гостите на Севлиево не само с вкусните печива и деликатеси от тиква и оригинални сувенири, но и с различни атракции и конкурси. А топлото време привлече хиляди посетители през трите дни на празника.